Предстои подписването на приемно-предавателен протокол към договор за безвъзмездно прехвърляне право на собственост върху недвижим имот от 11 юни 2001 в изпълнение на решение 387 от 29 май 2001 на Министерски съвет на Република България. Присъствието на министър-председателя на Република България господин Бойко Борисов, министър на отбраната господин Аню Ангелов и министър на спорта доцент Свилен Нейков. От страна на Министерство на отбраната подписва господин Томирко Томанов, директор на териториална дирекция Пловдив, Главна дирекция управление на социалните дейности в Изпълнителна агенция социални дейности на Министерство на отбраната. Упълномощен да подпише на